Комисия по култура. С 7 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Благодаря ви. Мнение и становища на общински съветници. Пристъпваме към гласуване на решението от докладната записка. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? С 33 гласа за, без против и без въздържали се, се приема проекта за решение от докладната записка. Преминаваме към точка 20 от дневния ред. Относно приемане отчета за дейността на местна комисия за борба срещу противообществени прояви на малолетни и непълнолетни за 2022 година. Мнение и становище на постоянни комисии, младежки дейности и спорт. Просвета. С 6 гласа за, прие отчета за дейността на комисията. Докладвам гласуването на постоянна комисия младежки дейности и спорт. С 6 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Мнение и становища на общински съветници. Няма. Пристъпваме към гласуване на проекта за решение. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? С 34 гласа за, без против и без въздържали се, се приема проекта за решение от докладната записка. Преминаваме към точка 21. Относно продажба на 3 броя общински жилища на основание член 47 алинея 1 точка 3 от ЗОС на наематели, настанени в тях по административен ред. Мнение и становище на постоянни комисии, икономическа политика. С 7 гласа за, подкрепя. Правна и опазване на обществения ред. Здравеопазване и социална политика. 6 гласа за, в подкрепа. Мнение и становища на общински съветници. Няма. Колеги, преди да пристъпим към гласуване, ще докладвам решението на постоянна комисия правна опазване на обществения ред. С 7 гласа за, без против и без въздържали се, комисията взе следното решение. Подкрепя докладната записка във вида, в който е внесена. С 4 гласа за, 3 против и без въздържали се, комисията взе следното решение. Приема предложението за нова точка 4 в проекта за решение с текст. Сума равна на 50% от получените от продажбата средства да бъдат заложени за покупка или строителство на нови общински жилища. Преди да пристъпим към гласуване, становище на общинска администрация по така направеното предложение за допълнителна точка 4. В такъв случай ще подложа първоначално проекта за решение във вида, в който ни е предоставен, след което ще подложа на гласуване допълнителна точка 4. Колеги, пристъпваме към гласуване на проекта за решение от докладната записка от точка 1 до точка 3. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова. Албена Неделчева. Артур Алтунян. Асия Спарухова за. Бисерка Йовчева. Борислав Беджев. Валентин Александров. Валентин Петров. Васил Тодоров. Виолета Неделчева. Виолета Неделчева. Владислав Григоров. Георги Георгиев. Гюлхан Реджеп. Гюнай Тефиков. Данаил Данчев. Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Детилина Куртева, Димитричка Недева, Добре Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков,
Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светлозар Начев, Светлозар Петков, Стефан Минков, Сунай Садък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев. С 35 гласа за, без против, един въздържал се, се приема проекта за решение от докладната записка. Подлагам на гласуване допълнително предложението за нова точка четвърта в проекта за решение. Айсун Ибрямова. Албена Неделчева. Артур Алтунян. Ася Спарухова. За. Бисерка Йовчева. Борислав Беджев. Валентин Александров. Валентин Петров. Васил Тодоров. Виолета Неделчева. Владислав Григоров. Георги Георгиев. Гюхан Реджеп. Юнай Тефиков. Даниел Данчев. Даниела Русева. Деница Спасова. Десислава Димитрова. Детелина Куртева. Димитричка Недева. Добър Стоянов. Добромир Драев. Евгения Михова. Емне Осман. Живка Тонева. Захари Димитров. Ивайло Петров. Иван Йонков. Камен Андонов. Красимир Костов. Лили Петрова. Максим Иванов. Метин Джамбазов. Митко Киров. Светлозар Начев. Светлозар Петков. Стефан Минков. Сунай Садък. Христофор Крумов. Явор Якимов. Янаки Янакиев. С 26 гласа за, без против и 12 въздържали се, се приема направеното предложение. Преминаваме към точка 22 от дневния ред относно продажба чрез търг на поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен с построените в него сгради на основание член 35 от ЗОС. Мнение и становища на постоянни комисии. Икономическа политика. 7 гласа за, приема решение. Правна. С 5 гласа за, приема решение. Мнение и становища на общински съветници. Пристъпваме към гласуване на проекта за решение по точка 22. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова. Албена Неделчева. Артур Алтунян. Ася Спарухова. За. Бисерка Йовчева. Борислав Беджев. Валентин Александров. Валентин Петров. Васил Тодоров. Виолета Неделчева. Владислав Григоров. Георги Георгиев. Гюхан Реджеп. Гюнай Тефиков. Даниил Данчев. Даниела Русева. Деница Спасова. Десислава Димитрова. Детелина Куртева. Димитричка Недева. Добри Стоянов. Добромир Драев. Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светлозар Начев, Светлозар Петков, Стефан Минков, Сунай Садък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев.
С 39 гласа за, без против и без въздържали се, се приема проекта за решение от докладната записка. Преминаваме към точка 23 относно определяне на цената за продажба чрез търг на поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен на основание член 35 алинея 1 от ЗОС. Мнение и становища на постоянни комисии икономическа политика. 7 гласа за, приема решение. Правна. 7 гласа за, приема. Мнение и становища на общински съветници. Пристъпваме към гласуване на решението. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтонян, Ася Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюхан Реджеп, Гюнай Тефиков, Данел Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Дителина Куртева, Димитричка Недева, Добро Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светлозар Начев, Светозар Петков, Стефан Минков, Сунай Съдък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев. С 39 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 24 относно определяне на цената за продажба чрез търг на поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на село Друмево на основание член 35 алинея 1 от ЗОС. Мнение и становища на постоянни комисии икономическа политика. С 7 гласа за, приема решение. Правна. 7 гласа за, приема. Екология. С 6 гласа за, прием. Мнение и становища на общински съветници. Преминаваме към гласуване на решението. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтонян, Ася Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюхан Реджеп, Гюнай Тефиков, Данил Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Дителина Куртева, Димитричка Недева, Добро Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светлозар Начев, Светлозар Петков, Стефан Минков, Сунай Съдък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев. С 39 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 25 относно определяне на цената за продажба чрез търг на 5 броя поземлени имоти с идентификатори по кадастралната карта на село Илия Блъсково на основание член 35 алинея 1 от ЗОС. Мнение и становище на постоянни комисии икономическа. С 6 гласа за, без против и един въздържал се, приема решението. Правна. 7 гласа за, приема. Екология. 6 за, приема. Мнение и становища на общински съветници. Преминаваме към гласуване на решението. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтонян, Ася Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюхан Реджеп, Гюнай Тефиков, Данил Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова,
Десислава Димитрова. Да. Дителина Куртева. Да. Димитричка Недева. Да. Добри Стоянов. Добромир Драев. Евгения Михова. Емне Осман. Живка Тонева. Захари Димитров. Ивайло Петров. Да. Иван Йонков. Камен Андонов. Да. Красимир Костов. Да. Лили Петрова. Максим Иванов. Да. Митин Джамбазов. Да. Митко Киров. Да. Светозар Начев. Да. Светозар Петков. Да. Степан Минков. Да. Сунай Съдък. Да. Христофор Крумов. Да. Явор Якимов. Да. Янаки Янакиев. С 38 гласа за, без против и един въздържал се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 26. Относно продажба на поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на село Мадара на собственика на законно построената върху него сграда на основание член 35, алинея 3 от ЗОС. Мнение и становище на постоянна комисия, икономическа политика. С 7 гласа за, приема решението. Правна. 7 гласа за, приема. Мнение и становища на общински съветници? Няма. Пристъпваме към гласуване на решението. Гласуването е поименно. Есуни Брямова, Албена Неделчева, Артур Алтунян, Асия Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюкхан Реджеп, Юнай Тефиков, Данил Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Дителина Куртева, Димитричка Недева, Добри Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, да. Метин Джамбазов, да. Митко Киров, да. Светозар Начев, да. Светозар Петков, да. Стефан Минков, да. Сунай Съдък, да. Христофор Крумов, да. Явор Якимов, да. Янаки Янакиев. С 38 гласа за, без против и един въздържал се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 27 относно продажба чрез търг на 4 броя поземлени имоти в землищата на град Шумен, село Дибич и село Черенча с начин на трайно ползване за земеделски труд и отдих. Мнение и становище на постоянни комисии и икономическа политика. С 7 гласа за, приема решението. Правна. 7 гласа за, приема. Мнение и становища на общински съветници. Пристъпваме към гласуване на решението от докладната записка. Гласуването е поименно. Айсуни Брямова, Албена Неделчева, Артур Алтунян, Асия Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюкхан Реджеп, Юнай Тефиков, Данил Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Дителина Куртева, да. Димитричка Недева, да. Добри Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светозар Начев, Светозар Петков, Степан Минков, Сунай Съдък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев. С 39 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 28 относно отдаване под наем на земи от Общински поземлен фонд
и земи по член 19 през стопанската 2023-2024 година. Мнение и становища на постоянни комисии, икономическа политика. С 7 гласа за приема. Екология и селско стопанство. С 6 гласа за приема. Мнение и становища на общински съветници. Пристъпваме към гласуване на решението. Гласуването е поименно. Есун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтунян, Ася Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюлхан Реджеп, Гюнай Тификов, Данаил Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Дителина Куртева, Димитричка Недева, Добре Стоянов, Добромир Траев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светозар Начев, Светозар Петков, Степан Минков, Сунай Съдък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев. С 38 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 29. От дневния ред. Относно изменение на решение номер 761 от 26 април 2018 година на Общински съвет Шумен. Мнение и становища на постоянни комисии, икономическа политика. С 7 гласа за подкрепен. Младежки дейности. С 6 гласа за подкрепен. Мнение и становища на общински съветници. Няма. Пристъпваме към гласуване на решението. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтунян, Ася Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюлхан Реджеп, Гюнай Тификов, Данаил Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Дителина Куртева, Димитричка Недева, Добре Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светозар Начев, Светозар Петков, Стефан Минков, Сунай Съдък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев. С 37 гласа за, без против и един въздържал се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 30 от дневния ред. Относно допълнение на решение номер 587 по протокол номер 30 от 23 декември 2021 година на Общински съвет Шумен относно кандидатстване с проект по оперативна програма развитие на човешките ресурси 2014-2020 по процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, нова дългосрочна грижа за възрастните и хора с увреждане, етап 2, предоставяне на новите услуги в частта му по точка 3. Мнение и становища на постоянни комисии, европейски проекти. С 6 гласа за, без против и въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. Здравеопазване. 6 гласа за, в подкрепа. Мнение и становища на общински съветници. Няма. Пристъпваме към гласуване на
проекта за решение от докладната записка. Който е за, моля да гласува. 13. Против? Въздържали се? С 38 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 31 относно приемане на механизъм за разпределение на субсидиите, предоставяне на превозвачи, с които община Шумен има сключени договори, отговарящи на изискванията на регламент номер 1370 от 2007 година на Европейския парламент и на съвета от 23 октомври 2007 година относно обществените услуги за пътнически превоз с железопътен и автомобилен транспорт. Мнение и становища на постоянни комисии, икономическа политика. С 7 гласа за подкрепа. Правна. 7 гласа за подкрепа доклада. Европейски проекти. Мнение и становища на общински съветници. Пристъпваме към гласуване на решението. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтунян, Ася Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюхан Реджеп, Гюнай Тефиков, Данаил Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Детелина Куртева, за. Димитричка Недева, Добри Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, за. Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светозар Начев, Светозар Петков, господин Петков, Стефан Минков, Сунай Съдък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев. С 38 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 32 относно издаване на акт за възлагане на услуга от общ икономически интерес за изпълнението на административен договор по проект «Грижа в дома в община Шумен», финансиран по програма «Развитие на човешките ресурси 2021-2027», съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд. Мнение и становища на постоянни комисии, европейски проекти. Мнение и становища на общински съветници. Пристъпваме към гласуване на решението. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтунян, Ася Спарухова за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюхан Реджеп, Гюнай Тефиков. Гюнай Тефиков, Данаил Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Детелина Куртева, Димитричка Недева, Добри Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светозар Начев, Светозар Петков, Стефан Минков, Сунай Съдък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев.
С 38 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 33 от дневния ред относно даване на наименование на улица във връзка с заявление. Цитирано в докладната записка, мнение и становище на постоянни комисии. Комисия по култура. Тересил. Със 7 гласа за подкрепа. Мнение и становище на общински съветници. Няма. Пристъпваме към гласуване на проекта за решение от докладната записка. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? С 38 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 34. Относно даване на наименование на улица в подзона С на Индустриален парк Шумен във връзка с постъпила молба от Индустриален парк Шумен АД. Мнение и становище на постоянни комисии, Комисия по култура. С 7 гласа за, без против и без въздържали се, комисията прие решението от докладната записка с корекция без номер пред цифрата 8 или става улица 8. Тересил. С 7 гласа за, подкрепя решението. Благодаря. Мнение и становище на общински съветници. Колеги, при така докладваната промяна от Комисия по култура и след проверка на диспозитива на решение 660 по протокол номер 28 от 25 януари 2018 година на Общински съвет Шумен е прието да бъде улица номер 8, както е предложено и от вносителя на докладната записка Стефан Минков. Госпожа Антонова, ако е запозната, да кажа, аз мога да извадя да цитирам решението, но решението, което е взето през 2018 година, е във вида, в който е внесено от господин Стефан Минков в качеството на вносител на докладната. Заповядайте, госпожо Тонева. Това решение, което аз докладвах, преди вие да направите до уточнението и да подкрепите с решението, което преди това сме взели, да. Така че аз съм съгласна с това предложение и да се придържаме към улица номер 8. Както е в първоначалния вид, внесена е докладната. Да, и както е в предходните решения за другите улици. Благодаря, госпожо Тонева. Други изказвания, колеги? Преминаваме към гласуване на проекта за решение от докладната. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? С 38 гласа за, без против и без въздържали се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 35. Относно удостояването на госпожа Кина Вачкова с почетното звание носител на златна значка на град Шумен. Мнение и становище на постоянни комисии, Комисия по култура. С 7 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепи решението от докладната. Просвета. Благодаря. Мнение и становище на общински съветници. Няма. Пристъпваме към гласуване на проекта за решение от докладната записка. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? С 37 гласа за, без против и един въздържал се, се приема проекта за решение от докладната записка. Преминаваме към точка 36 относно прилагане.
Господин Костов, ще направим предложение от точка 38 до точка 49 включително, тъй като 36 и 37 е с друго касателство, да. Преминаваме към точка 36 относно прилагане разпоредбите на член 6, алинея 1 от Закона за общинската собственост за промяна границата между имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен. Мнение и становища на постоянни комисии и икономическа политика. ТРСУ. С 6 гласа за, без против и един въздържал се, подкрепя решението. Мнение и становища на общински съветници. Пристъпваме към гласуване на проекта за решение от докладната записка. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтонян, Ася Спарухова, за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюкхан Реджеп, Гюнай Тефиков, Даниел Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Детелина Куртева, Димитричка Недева, Добри Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков, Камен Андонов, Красимир Костов, Лили Петрова, Максим Иванов, Метин Джамбазов, Митко Киров, Светлозар Начев, Светлозар Петков, Стефан Минков, Сунай Съдък, Христофор Крумов, Явор Якимов, Янаки Янакиев. С 39 гласа за, без против и един въздържал се, се приема решението от докладната записка. Преминаваме към точка 37 относно прилагане разпоредбите на член 6, алинея 1 от Закона за общинската собственост за промяна границите между имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен. Мнение и становище на постоянни комисии и икономическа политика. 7 гласа за, приема решение. ТРСУ. Госпожо председател, тук решението е със 7 гласа за. Но в решението на докладната записка е допусната грешка. Като в проектния идентификатор в точка 1, ред 4, идентификатора е изписан 83510, точка 668, точка 399. А трябва да е точка 398. И в точка 2, касае същия имот, но на ред 10. Отново 83510, точка 668, точка 399. А трябва, верният номер е 83510, точка 668, точка 398. Иначе решенията са гласувани с 7 гласа за на комисията. Точката касае храм Свети, Три Светители. Благодаря ви. Мнение и становища на общински съветници. Общинска администрация, техническа е корекцията, приема. Колеги, пристъпваме към гласуване на проекта за решение от докладната записка, ведно с нанесените корекции, докладвани от постоянна комисия ТРСУ. Гласуването е поименно. Айсун Ибрямова, Албена Неделчева, Артур Алтонян, Ася Спарухова, за, Бисерка Йовчева, Борислав Беджев, Валентин Александров, Валентин Петров, Васил Тодоров, Виолета Неделчева, Владислав Григоров, Георги Георгиев, Гюхан Реджеп, Гюнай Тефиков, Данел Данчев, Даниела Русева, Деница Спасова, Десислава Димитрова, Детелина Куртева, Димитричка Недева, Добри Стоянов, Добромир Драев, Евгения Михова, Емне Осман, Живка Тонева, Захари Димитров, Ивайло Петров, Иван Йонков,
Камен Андонов. Красимир Костов. Лили Петрова. Максим Иванов. Метин Джамбазов. Митко Киров. Светозар Начев. Светозар Петков. Стефан Минков. Сунай Съдък. Христофор Крумов. Явор Якимов. Янаки Янакиев. С 39 гласа за, без против и един въздържал се, се приема решението, докладната записка. Колеги, бе направено процедурно предложение да се гласуват ведно от точка 38 до точка 49 включително. Подлагам на гласуване така направеното предложение, след което, ако бъде прието, ще докладвам точките от 38 до 49 включително. Който е за с така направеното предложение, моля да гласува. Против? Въздържали се? С 39 гласа за, без против и без въздържали се, се приема така направеното предложение. Докладвам точките от 38 до 49 включително. Точка 38 относно прилагане разпоредбите на член 124 алинея 1 алинея 5 във връзка с член 59 алинея 1 от ЗУТ по отношение на имот с идентификатор по кадастралната карта на село Дибич. Точка 39 относно прилагане разпоредбите на член 124а, алинея 1, алинея 5 във връзка с член 59, алинея 1 от ЗУТ по отношение на поземлени имоти с идентификатори по кадастралната карта на Шумен. Точка 40 относно прилагане разпоредбите на член 124а, алинея 1, алинея 5 от ЗУТ за разрешаване и изработване на проект по отношение на имоти с идентификатори местност Черновец, град Шумен. Точка 41 относно прилагане разпоредбите на член 124 алинея 1 и алинея 5 от ЗУТ по отношение на имот с идентификатор местност Черновец, град Шумен. Точка 42 относно прилагане разпоредбите на член 124 алинея 1 и алинея 5 от ЗУТ във връзка с член 59 алинея 1 от ЗУТ по отношение на имоти с идентификатори в местност под манастира в град Шумен. Точка 43 относно прилагане разпоредбите на член 124а алинея 1 и алинея 5 във връзка с член 59 алинея 1 от ЗУТ по отношение на имоти с идентификатори по кадастралната карта на град Шумен в местността под манастира. Точка 44 относно прилагане разпоредбите на член 124а алинея 1 и алинея 5 във връзка с член 59 алинея 1 от ЗУТ по отношение на поземлени имоти с идентификатори по кадастралната карта на град Шумен в местността под манастира. Точка 45 относно прилагане разпоредбите на член 124а алинея 1 и алинея 5 във връзка с член 59 алинея 1 от ЗУТ по отношение на имоти с идентификатори по кадастралната карта на град Шумен в местността под манастира. Точка 46 относно прилагане разпоредбите на член 124а алинея 1 и алинея 5 във връзка с член 59 алинея 1 от ЗУТ по отношение на поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен в местността Порек. Точка 47 относно прилагане разпоредбите на член 124 алинея 1 алинея 5 във връзка с член 59 алинея 1 от ЗУТ по отношение на поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен в местността Сакарка. Точка 48 относно прилагане разпоредбите на член 124б алинея 5 от ЗУТ във връзка с член 134 алинея 3 от ЗУТ по отношение на поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен в местността Долен Сусурлук. Точка 49 относно прилагане разпоредбите на член 124б алинея 5 от ЗУТ, член 124а алинея 1 алинея 5 от ЗУТ по отношение на поземлен имот с идентификатор по кадастралната карта на град Шумен в местността ТКДР. Нейно становище на постоянна комисия за точка от 38 до точка 49. ТРСУ. По всички тези така надлежно изброени точки, госпожо председател, постоянната комисия гласува с 6 гласа за,
без против и един въздържал се, подкрепя докладните записки. Благодаря. Мнение и становище на общински съветници. Заповядайте, господин Данчев. Абсолютно еднакви са според мене решенията, идентификаторите, да не е грешка или нещо друго да се е случило, но абсолютно еднакво до последната запетайка поне, така ги виждам. Различно, да. Но нека да отговорят общинска администрация. Не е само да не е грешка, а то начинава. Два различни са проекти. Въпросът е, че са в един и същи имот, две различни трасета се прекарват. Затова са в две отделни точки. Два различни проекта са. Едното е Мараж, другото е Чилингиров. Да. Колеги, други изказвания по точките? Ако няма, предлагам да пристъпим към гласуване на проектите за решение от точка 38 до точка 49 включително. Който е за, моля да гласува. Против. Въздържали се. С 38 гласа за, без против и един въздържал се, се приемат решенията от точка 38 до точка 49 включително. С това дневния ред е изчерпан. Закривам заседанието. Приятен ден!